Здравейте, кажете ми откъде сте? От Варна. Вие сте днес на турнир по ментална аритметика с вашето дете. Това първо състезание по ментална аритметика за него ли е или не? Добре, какви са чувствата, които владеят ума и сърцето ви днес, точно в този момент, когато оставихте детето си вече в залата и сте в очакване на това как ще се е представил? Спокоен, предвид, че е четвърто нейно състезание, тя добре ги приема нещата. Чудесно. А кое според вас е по-важно? Да станеш шампион или да участваш? По-скоро да станеш човек, който както участва, така и да се стреми за победата. Нали? Но за мен е важно тя просто да натрупа опит в такъв вид състезание, където е сама, където... Така че в момента по-скоро съм за участие, за медалите са нещо бонус. За нея някакво удовлетворение от добре свършената работа, може би. И за мен съответно, като неин родител. Чудесно, вие всъщност отговорихте и на втория ми въпрос, макар и частично. Защо според вас децата трябва да участват в подобен тип формати? Точно това, да трупат опит, за да са по-спокойни, защото в нашата училищна система и така нататък прекалено много нива, тип входни, изходни, кандидатствания, поряд по изпити, трябва да свикнат да са сами, да се стремят да са съсредоточени, да се стремят да успяват. Това спокойствие, което е от състезанията, да го придобият чрез още от малко заявяване. Чудесно, благодаря ви, успех! Здравейте, кажете ни откъде сте, представете ни се. Здравейте, казвам се Донка Йорданова от Девня и съм баба на Йоана Димитрова, която е участник днес тук. В турнира по ментална аритметика. Турнира, да. Това първо състезание по ментална аритметика ли е за... Не. Трето подред е. Тя участва в София в състезанието, след това в Добрич и сега е трето за нея. Ако не се лъжа, в Добрич това лято тя спечели шампионската титла, нали така? Кажете ми се с какви чувства днес я оставихте пред вратата на състезателната зала? Естествено. Притеснено ми е, радостно. Вълнението е... Общо взето всичко е смесени чувства и сега я чакаме с нетърпение да излезе и да видим какво ще стане утре. Чудесно. Кажете ми, кое е по-важно според вас? Да станеш шампион или да участваш? Не е важно да стане шампион. Важното е да участва, важното е да разбере какво е състезанието, важното е да разбере тя какво прави. Никога не е важно винаги да гоним първото място, винаги да бъдем шампиони, винаги да се стремим. Да, трябва едно дете да се стреми към нещо по-високо, но никога не е на всяка цена. Чудесно, много хубаво казвам, благодаря ви. Здравейте, кажете ни откъде сте? От Златоград, здравейте. А защо сте тук днес? Сина ми, едно от трите ми деца, участва в състезанието на Амакъп за първи път. Днес се вълнувате заедно с тях? Загубила съм ума и дома. Освен той. Децата са в състезателната зала. Кажете ми какви са най-силните емоции, които изплуват в съзнанието ви в момента, наистина броени минути преди децата да приключат и да видите в погледа на своето как е успяло да се справи? Със сигурност притеснение, радост, вълнение и наистина много се изненадах, когато пожела тъй като се обучава онлайн, не е в залата сред други деца и е общо взето за първи път, защото сме пред компютъра вкъщи и се притеснявах именно от това дали ще иде в залата. Но нямаше такива притеснения от страна на детето. Тоест притесненията си остават по-скоро при нас, родителите, отколкото при децата. В този ред на мисли, защо според вас
децата трябва да участват в подобен тип състезателни формати? Защото свикват с срещата, с притеснението и се изправят много по-рано с него и знаят, че могат. Защото малките деца нямат толкова силно чувство на притеснение, страх, докато ако се изправи за първи път с такъв тип състезание на по-голяма възраст, ще му е много по-притеснително. Благодаря. В този ред на мисли бих искала да ви попитам още един последен въпрос. Кое е по-важно? Да си шампион или да участваш? За нас да участва, като хубаво би било и за него, за радост, някаква, все пак, състезателната част я има, всеки се бори за първото място, но за нас е участието в момента. Благодаря ви, пожелаваме успех. Благодаря. Те в състезателната зала просто средни. Кажете ми какви са чувствата, които в момента най-силно напират в сърцето и душата ви? Ами на мен напрежение и притеснение, предполагам и при децата е така, но въпреки това мисля, че те ще се справят, защото когато се явяват на такива състезания, те показват винаги най-доброто от себе си, защото са натренирани добре и от малки успяват. Точно така. Кажете ви, кое е по-важно? Да станеш шампион или да участваш? Според мен е по-важно да участва, защото така добиват увереност, това ще им помага и в училище, и в живота като цяло. Прекрасно. Споделете с нас защо според вас децата трябва да участват в такъв тип формати. Ами да, аз както казвам, за да бъдат по-уверени, родителите да бъдат по-горди, да покажат, че умеят, защото винаги всяко дете е индивидуално, но то притежава някакви качества и таланти и по този начин в различни видове състезания показват своя талант. Чудесно, много ви благодаря, успех пожелавам на вашето дете. Здравейте, представете ни се, откъде сте? Валери Митев се казвам, Стара Загора. И сте тук с вашето дете, което се състезава в турнира по ментална аритметика АМАКъп, Пловдив 24. Това първо състезание по ментална аритметика ли е за вашето дете? Добре, с какви чувства ще го изпратите в залата за състезание? Кои са онези най-силни емоции, които в момента владеят ума и сърцето ви? Това да видиш детето си на състезание, подготвено, старало се цяла година. Това е много добро чувство. Чудесно. А кое е по-важно според вас? Да станеш шампион или да участваш? Не е важно да е първо място, защото важното е да участва. Здравейте, кажете ни откъде сте? Здравейте, ние сме от Добрич. Вие сте родител на едно от децата, които се състезава в една от най-атрактивните състезателни категории в АМАКъп. Това е Анзан Про. Децата, които вече са преминали всички състезателни нива, т.е. обучителни нива по ментална аритметика и са продължили да надграждат своите умения. Това са нашите черни колани. Така ги наричаме, машинките на менталната аритметика. Да разбирам ли, че това не е първото състезание по ментална аритметика на вашето дете? Точно така. За 7 път участваме. Всеки път е предизвикателство за нас и ще продължим същия дух и за напред. Чудесно. Детето ви вече е в състезателната зала. Кажете ми с какви емоции тя влезе там и съответно вие я изпратихте. Вече мисля, че се чувства достатъчно спокойна, уверена в себе си на фона на всичките състезания, които до момента сме преживели. Надявам се този път да не бъде нарушено спокойствието и знанията ги има. Мисля, че ще се представя достойно. Вие отговорихте на следващия ми въпрос, защо децата трябва да се включват в подобен тип състезания, състезателни формати. Именно за да се развиват. Точно така, трябва да предизвикват себе си или поне трябва да бъдат научени в този дух. Човек трябва да надгражда, да бъде силен, упорит, вярваш в себе си и да не спира да дерзае и да се бори за новото и предизвикателното в живота. В този ред на мисли по-важно е да спечелиш шампионската титла или да участваш? По-скоро да участваш, защото всяко ново такова препятствие ги прави все по-уверени в себе си, дава им стимул напред да продължават и да се съревновават със собствените си възможности. Мисля, че
позитива е това, че стават по-упорити, по-мотивирани и усилват волята и духа си. Много ви благодаря, пожелавам успех на вашите. Здравейте, представете ни се. Здравейте, аз съм Силвия Василева от Добрич. Здравейте, аз съм Мия Пенчева от Добрич. И днес сте на Ама Къп Пловдив, защото придружавате Киара Пенчева, която беше шампион в турнира Ама Къп в Добрич това лято. да. Вълнувате ли се за това какво ще се случи днес? Да. Много. Изпратихте я в състезателната зала с какви чувства? Какво Вълнение. беше? С много вълнение, също така и с Притеснение. вяра, че тя ще направи най-доброто, на което е способна. Знаете ли, че в Ама Къп Пловдив днес ще се състезават 200 деца от цяла България? Не. Това по-скоро ви кара да се притеснявате или да се вълнувате повече за крайния резултат? Да се вълнувам. Това е мотивация. Чудесно. Кое е по-важно? Да станеш шампион или да участваш? Да участваш. Защо според вас децата трябва да участват в подобни състезателни формати? Да са пълни. Да се, Да се развиват. да придобиват все по-голяма увереност, да опитват и да се изграждат като личности.